Здравейте, аз съм Бой Пей Хънтър и днес ще играем на Raft Survival. Тази е много готина игра, малко като Майнкрафт, но оцеляваш в океана. Като моята къща, каква съм се направила. Значи сега трябва да се нахраня. Значи това си е направо като Майнкрафт оцеляване. Първо иначе те пускам един саунд. И ти трябва да си построиш другите неща, стълбовете, етажите, да направя 3 етажа. Защото съм си палма от кокоси. Тя не винаги дава кокоси, но често дава кокоси. Само трябва да чакам да запревари водата, за да мога да изпия после. Отиваме нагоре, да видим дали от палмата ще ми даде нещо. Сме си брадвата. В принцип гледам да падне някой кокос. Гледам от това дърво, няма да падне. Да, не падне. Не ти бе. Не сложа. Не това малко е. Така. И палмата постепенно почва да расте. Това е за картофи. Засаждаш един, дава ти 2. Право като промоция в магазините. Не. Опа, за малко да се... Добре, да видим дали тази палма ще ми даде нещо. Нищо. От палмата. Така. Ето вижте. Така 2, а пък засаждам един. То после пак ще ми даде. Е хубаво да имате по 2 такива под ръка. И ще е много. Само имате 2, засаждате 2. Това направо си е. Гадното е, че на старата може да печеш само по един картоф. Повече не може. На тази. Нека ме набравят тези реклами. Само да видя колко е часа. 12:35. Дай да сложа. Стига бе. Смалите тук, че ще ме мръзне. Разделе. Така. Ми чакаме водата да се превари, за да може да... Тук има и акули, които ти ядат саловете, но сега не виждам. Така че... Само го... Стига бе. Така. Мале, каква вкусотия. Хайде да видим път тали поне тия палми, които се разнат току-що. И ще ми дадат нещо. Или пак ще се като оставя. Трябва да изчакам още да поразна. Значи трябва да чакаме за тази работа, иначе трас и край. И това би трябвало да се чака, защото само възможно да ми даде само една картофа. Не, 2 ми даде си. Всичко трябва да сме търпели. Хората трябва да са всичко сме търпели. Ник и ник. А по-бързо да сляза. Скачай! И дори не си хайпвам какво. Въпреки че скачам.
но то не се хаби. Хаби, както е. Има си водичка. Тука. Картофата се пече. Ще имам такова дравата, че ако видите на пазара, махи се от тук. Сега ще го сбутам. Хайде отивай в океана, не да виждам повече. Браво. Нашата водичка. От солената вода в океана, чак до вода за пиене. А това в истински живот е така, докато е солено не става за пиене. Ето я колата е там. Смогна да ме нападне. Гледам сега на мен. Мале, мръзнам от тия палмови слона. Си кажа се. Отдавето ми първо картофа ще се пече. Сега вода. Бързо стана. Значи се чуда какво да сложа, като всичко съм пълнил от тези неща. Найде още едно пето. Колкото повече, толкова повече. Колко не чух. Вече пух. Ето. Той са вместо да слизам додолу, да спечем картофите. Ето тук го слагаме на скаричката. И готово печени са. Добре. Да налеем кокоси. Не, това. Отпам. Мале, мръзна вече. Мале, аз направя един ден, че трябва. Защото съм чакал преди много да не а то толкова бързо расте, направо си нравя. Вкусни картофи. Мале, това не видя картофите. Сега си печеме. Тук, чакай да сложим за водичка, а не, то трябва да стигнем до долу на етаж. Да скажем, тук ще сложим. Скара. Не трябва. Няма да превключваме. С пипа просто. Ще се премести до атмосфера. И сме готови. Тук е Cooking Station. Ето тук. Гадното е, че лаги не иска. Са пък няма да го фанам директно, защото отива на долния етаж. Трябва да отивам до долния етаж да го взема. Мале, джакпот бе. Това не е голям джакпот, ама концепт. Не мисля, че това е. Ето тази раница ви показва какви неща сте увидили. Тук ви показва как се правят чук, такива работи. Да, за тези дъски ви трябва чука. И някои други неща. Мале, картофът ми направо ще продължа. Извинете, ще продължа. Добре, продължаваме. Мисля, че това да е клипа, само да си взем картофчето. Айде с карата. Не да ми бъгва и не иска. Какво се прави сега? Не се взем. Видяте как се компютър. Сега да с карата да работи, смисъл да се съща. Така. Че ме долния етаж. Сега с карата. Където има мястото. Ето па има място долу и отгоре. Ама вода мога да бера само отдолу. Але, между това съм жаден. Жаден съм, като си.
Закладен с дълбок, нека се съберем, да се накарем. Само да го чуете от ZG. Пишете на английски да се накарем. С английски букви. С английски букви, да. Не на английски, просто с английски букви. Български думи с английски букви, да. Вижте. Так. Добре. Само да си взема. Бая ми се натрупва в мрежа. Сега колко неща ще ми излязат. Добре. Ако сте без интернет, не може да гледате тези клипове, за да получите честовете. Full inventory. Бързо отиваме до честовете. Добре. Всеки това да е клипа. Казвам. Някои неща са от чука, примерно горния етаж от чука. Иначе някои други са от радицата. Виждане, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.